Конкурса с късен чорап. От конкурс късен чорап. Някой ще подоли един чорапа. Ще умрем тук, 220 на микрофона пие. Който не вярва да дойде. Сега сериозно, дай ще чорапа. То ще мирише обаче. Сега ще мирише. Да мирише, който иска моно риба да мирише. Това риба да мирише. Така е. Да го извади, много е нежно. Много е нежно това. Не мога да удари толкова, че ще цял вечер. Его чудава, бе! Come on, you shaking that ass, shaking that ass, shaking that ass. Shaking that ass, shaking that ass. You sexy motherfucker, shaking that ass. Shaking that ass, shaking that ass. The sexy motherfucker shaking that ass. Thank you.
babe. You know what I'm calling. Обявява за втори път конкурса с късен чорап. От конкурс късен чорап. Някой ще понули и чорапа. Ще умрем тук, аз 220 на микрофона пие. Който не вярва да дойде. Сега сериозно, дай си чорапа. То ще мирише, обаче. Така ще мирише. Мирише, ако ти искам, мона риба да мирише, ако искам. Там риба да мирише, така ли. Come along with me to stay here. Bye-bye.